Здравейте отново, включвам се за част 3. Аз съм Ева Марчева, икономист и експерт, финансист от 20 години. Коментираме бюджета на България за 2026 година. Ще започна и допълнително по всички странички, които са над 300, но ще започнем и с най-важните промени, които са заложени. Увеличение на приходите от ДДС, което е пълен абсурд на фона на 3% ръст, който е заложен спрямо нашата статистика, които те живеят на друга планета. Те не живеят в България. Те са някакви статистически дигитални номади, както ги нарича една колежка. Дигиталните номади, които внасят изключително много в България, но ще бъдат изгонени заради неадекватните ни български финансисти, които са направили бюджета. Но сега да разгледаме разходите на Народното събрание. На страница 12, ако отворите, то е публичен бюджета, има разходи за непредвидени дейности. Сега ще уточним каква е дейността. Знаем, че депутатите получават заплати. Това всичко го знаем. Обаче, ако бъде увеличена заплатата, средната заплата на България, се увеличава съответно и заплащането на депутатите. Обаче, ако видиш ли някакъв проблем се случи в България, е предвидено между 16 и 25 милиона лева само за добавки във връзка с увеличението на заплатите на Народното събрание. По същия начин са предвидени увеличения и на всички държавни служители. Нямам предвид общинските и други служби, които те не са държавни служители. Правете разлика. Надявам се да я правите тази разлика, защото аз започвам много да се досвам, защото същите тези държавни служители, с които коментирам, държавни служители са и народните представители, които не плащат осигуровки в България. Държавните служители, да кажем, не внасят осигуровки, внася ги държавата изцяло за нейна сметка, те внасят само данък общ доход. Те са си предвидили извънредни разходи. Те го считат непредвидените разходи. Ти да видиш, се увеличила средната работна заплата и тя не може да бъде приета по друг начин от бюджета. Тоест, ако приходите от ДДС, които са изчислени с ръст между 30 и 35%, в зависимост от отделните отрасли, и те бъдат несъбираеми, тези приходи, които трябва да бъдат задължителни за Народното събрание, те са в отделно перо, на отделна страница номер 12, може да си я отворите и да я видите. Ето за това тази безкрайна наглост трябва да спре. Не искам да казвам нищо против малките колелца в държавните структури, общинските, обществените да ги наречем. Малките служители, които те са едни малки колелца, една брънка, която работи. Те хора, те работят и им изпиват мозъците, повярвайте ми. Имам предвид те от висшите ешелони, тези, които са от всичките паразитни структури, ведомства, агенции и всякакви институти, контролни служби и всякакви други. Ето за тези говоря, които получават между 5, 7, 8, 9 хиляди лева средна заплата. Месечна говорим. Те същите, за тях е заложено увеличение, за разлика от някои други, да кажем, агенциите за социално подпомагане. Това са забравени хора, а те вършат работа, повярвайте ми. Или, примерно, лекарите, или, примерно, други служители, които, повярвайте ми, трябва да имаш много сърце да работиш за мизерни пари. За това казвам, това е една от причините, което българският бюджет за 2026 година трябва да бъде преразгледан. Адекватно разписан. Да се напишат едни нормални цифри, реалистични. Обаче тогава България няма да има 3% дефицит. Което, мое мнение, изобщо не трябва да се случва.
3% дефицит. Вие, ако сте един гражданин и отидете в банката и кажете, аз планирам тук да имам и 5% дефицит във всеки месец въобще, където работя, коя банка ще ви даде кредит на вас? България планира да изтегли между 10 и 15 милиарда още от януари до март. Защото то е ясно, че бюджетът е продънен. Ясно е. И заслепя. За съжаление обаче, в България се замазват очите на хората. Колкото по-гладни са всички, колкото по-сте гладни и колкото ви е по-важно да седите да си догледате филмчето и сериалчето и да не отидете да гласувате, толкова статуквото се засилва. Толкова се бетонират отвратителните. Нали? То затова е казано, нали, сега, извинявам се, не се сещам от кого, когато отвратените не гласуват, управляват отвратителните. Затова, уважаеми дами и господа, до вечера, 18 часа, пред Народно събрание, затворете си телефоните. Спрете да пишете клавиатурни патриоти. Това не е протест, който трябва да бъде пропуснат. Всички на площада. Защото това, което се случва в България, е позор. Това, което се случва, трябва да бъде спряно. По начин, който трябва да бъде осъзнат обаче този начин. И да не се оставят после да ги яхне този и онзи, защото така се случва обикновено и партиите яхват най-добронамерените хора. И те се подвеждат, че могат да... Няма ли гражданско общество? Гражданското общество е силата. За съжаление, България спи. Ами, крайно време е да се събудите. Спирам с пропагандата, както ще ми каже тук една колежка ми маха. Уважаеми дами и господа, аз съм Ева Марчева, икономист, финансов експерт, вещо лице от много години, почти 16. Управител и собственик на финансово общество на кантора от 20 години. Скоро ще стане на 20 години след броени дни, за моя гордост. Изключително съм възмутена от липсата на стратегия в изготвяне на бюджета за България. България с такъв бюджет влиза в дългова спирала. 2300 година България ще повтори вариант Гърция, но тогава няма да има кой да ни даде пари. Никой няма да тръгне да спасява България, както спасиха Гърция. Повярвайте ми. И тогава не знам какви колани ще трябва да бъдат затягани и какво ще се случи с България. Най-вероятно това, което ще се случи, ще дойде някой и ще ни вземе и водата. Последното неконцесионирано нещо в България. Затова, уважаеми дами и господа с мозък и българско самосъзнание, и на който в кръвта им тече любовта не към България и родината, а любовта към род и родина. Защото като кажеш на някой България, голяма част от тях нищо не значи това. Те нямат самосъзнанието, нямат любовта. Помислете за вас, за децата ви, които ще плащат тези милиарди. 18 часа, днес, 1 декември. Всички на площада. За да знаят, че не може по този начин да се гаврят с нас. Приятен ден! Аз съм Ева Марчева, икономист и финансист, председател на Сдружение експерти за гражданско общество и на съдебно-счетоводни експерти в Република България. Пожелавам ви прекрасен ден, бъдете здрави и обичайте България!